Аз съм Христо Тричков и влизам в това реалити, защото реших да загърбя моята изключително успешна кариера на спортен журналист, за да стана брокер. Съм Христо Тричков и това е обзор на кръга във Висшата лига. И да! Ето ме отново, деца! Боже, звуча като Майкъл Джексън всеки път, когато си слезе до мазето. Съм не, че това не беше червен картон. Особено пък за мен по-рано спести жълти картони на Славия, които ще дори да са по... Моля ти се. Към никога ти се опитваш да Не, виж какво, някои неща. Мисля си, че мога да бъда успешен брокер, защото като всяка друга професия, аз следвам моите кумири. Разбира се, в спорта имаш Кристиано Роналдо, в науката имаш Нютон, в брокерите имаш Иван и Пешо и Драгомир от младост. В реалитето мисля да стигна до самия връх. Уникално. Невероятно. Кетеринга после за мен е целия.